правим едно изявление, което е продължение от вчерашното наше изявление през конференция, за това как ние сме репресирани в Народното събрание и на нас не ни се дава възможност да имаме достъп до комисии, но какво се случва с симпатизантите и членовете на партия Величие, които извършват бизнес на територията на България и които допринасят много за развитието на българската икономика. И както вие знаете, съвсем скоро Бойко Борисов каза, че няма кеш в държавата и че трябва кеш да има, за да може по някакъв начин да се платят разходите. Ще ви кажа какво се случва с Павел Стоименов. Това е един от най-големите земеделци в България и най-големия работодател на територията на община Гулянци и село Брест. Преди, може би, една седмица или 10 дена, пътя, по който камионите, които могат да снабдяват базата, в която се извършва стопанската дейност, където се складират произведената продукция, където се складират торовете и откъдето после се изнасят торовете и произведената продукция, това, което се е случило, пътя е бил затворен. Значи, тази база се снабдява с 35-40 тонни камиони. Хладилни, които той е най-големият зеленчукопроизводител на територията на България, или зърновози, които са около 35 тона. Това стопанство е старото ТКЗС от времето на социализма. Аз лично съм от съседното село Гиген и знам по какъв начин са били устроени тези села. Тези села са 100% земеделски и 100% животновъдни. Това е основният поминък в тези населени места. Павел Стоименов е най-големият земеделец и да отидеш да му спреш пътя, или това все едно е да спрем поточната линия, да спрем възможността Тойота да произвежда автомобили или някой друг, да кажем Apple или друга компания, да произвежда в полза на своята страна. Това, което наблюдаваме в Съединените щати, президента Тръмп налага мита, за да може да задържи производството в Съединените щати и по някакъв начин да подпомогне щатския бизнес. В същия момент в България производителите се убиват и ще ви кажа защо. Първо ще ви кажа Павел Стоименов колко пари произвежда за България, за да имате някаква представа. Павел Стоименов плаща около 2 милиона годишно данък печалба. Но това въобще не са средства, които са от значение. Защо? Той плаща 1 милион на година тол такси. Плаща 7 милиона за горива, където отиват много пари за акцизи и други мита и ДДС-та. Заплати на хора 9 милиона лева, осигуровки 4 милиона, които 4 милиона осигуровки плащат пенсиите на 5714 пенсионера в момента. Такава е пенсионната система в България. 120 милиона продукция произвежда, от които